Ах, Бурхан, толкова те обичам. Ще направя всичко възможно, за да те имам. Ако трябва, ще премахна Нихан и Юнай от пътя ми, но ще те имам. Ало, Бурхан? Здравей! Какво правиш? Къде си? В парка съм. Имам малко работа. Ще се чуем по-късно. Става ли? Ами, добре. До после. Няма как да стоя кротко. Ще отида при него. До кога ще се сърдиш, Гюнай? До кога? Ало, Нихан? Здравей! Как си? Предполагам, че съм добре. Обаждам ти се, за да ти се извиня за вчера. Няма проблем, Нихан. Разбирам те. Радвам се. Искаш ли да пием заедно кафе? Добре. Аз съм в новият парк. След малко идвам. Значи Гюнай ни е казал за целувката с нощи между мен и Сейран. Слава Богу. Бурхан, здравей! Сейран? Какво правиш тук? Казваш го така, сякаш не се радваш да ме видиш. Глупости. Просто се изненадах. Виж, трябва да поговорим за снощи. Няма смисъл. Вече е минало. Но не искам да се повтаря. Просто не знам какво се случи. Стана изведнъж. Разбирам те. Не се чувстваше добре. Имаше паника атака. Може би от това. Разбира се, че от това. Ти си мой приятел, нищо повече. Какво има? Защо си толкова неспокоен? Не, няма нищо. Кажи ми. Нихан ще дойде всеки момент. Ясно. Значи, трябва да си тръгвам. Виж се, Еран. Не искам проблеми. На този етап ще бъде така. Поне докато Нихан се успокои. Няма проблем. Хубаво. Ще се видим по-късно. Какво да правя? Как да се разделя на две? Добро утро! Здрасти! Как си? Добре съм, щом съм с теб. Бурхан? Сейран, какво правиш тук? Извинявам се, забравих си телефона. Довиждане. Какво стана? Защо телефонът ти е тук? Преди да дойдеш, тя беше тук. Разговаряхме. Така ли? И какво? Казах и да не бъде толкова близка с мен, защото не искам да имам с теб проблеми. Наистина ли? Разбира се. Точно така трябва да правиш. Обичам те. И аз теб. Къде е Гюнай? От сутринта му звъня. Не знам. Изключил си е телефона. Сигурно още спи. Да, може. Ако искаш, може да си изпием кафетата в колата. Започна да вали. Добре. Какво става? Кой си ти? Какво искаш от мен? Не
мога да пия. Ръцете са ми завързани. Отвържи ме. Какво си мислиш, че правиш? Остави ме! Не! Не! Какво правиш? Ще ме удавиш! Свали си маската, нека да те видя! Къде отиваш? Върни се! Освободи ме! Не! Ало, Пелин? Да, Какво стана? Опита ли се да влезеш в компанията на Борхан? опитвам се, но не се получава. Значи не се опитваш достатъчно. Слушай какво ще ти кажа. Бъди малко по-сериозна, защото ме изнервяш адски много. Влез в компанията и ми разбери какво се случва и дали знаят къде е Саадиш. Добре, успокой се. Ще се справя този път. Надявам се, не ме карай да се ядосам повторно. Иначе ще стане лошо. Добре, Денис. Какво се забърках, Боже? Трябва да намери останалите. Какво се случва? Гюнай винаги си вдига телефона. Това е необичайно за него. Ало, Нихан, извинявай. Пред дома на Гюнай съм. Него го няма от снощи. Не знам какво се случва. Какво? Къде ли отишъл? Нямам идея. Нещо се случва. Моля те, аз съм тук близо до парка. Моля те, ела веднага. Добре, аз съм наблизо. Идвам веднага. Ало? Сейран, Гюнай е изчезнал. Трябва да ми помогнеш да го намерим. Добре, къде си в момента? Ами, добре, аз съм наблизо. Идвам. Какво е станало, Бурхан? Гюнай го няма от снощи. Отидох до тях, но къщата му е заключена. Може да е излязъл на разходка. Не, той винаги ми се обажда сутринта. Това е необичайно за него да го няма. Да подадем ли сигнал в полицията? Все още не. Рано е за това. Тя какво прави тук? Проблем ли ти е? Да, Не ме интересува, не съм дошла да те гледам. аз също. Моля ви, не започвайте отново. Имаме по-големи проблеми от вашите караници. Гюнай е изчезнал. Трябва да го потърсим. Но къде? Ще обиколим любимите му места. Ще ми помогнете с търсенето. Разбира се. И сами щеше да се справим. Нямаше нужда да идваш. Бурхан ме извика. Така ли? Супер, Бурхан. Стига вече! Писта ми от вас. Ако не спрете да се карате, ще тръгна сам да търся Гюнай. Добре, извинявай. Съжаляваме. Борхан и останалите са отсреща. Знаеш какво да правиш. Еми, ако се усетят, те ме мразят.
Муквай и прави това, което аз ти казвам. Трябва да разберем къде се адиш. Добре, но след това ще ми платиш, нали? Разбира се, ще ти платя глупачка такава. Прави това, което ти казвам. Тръгвай, аз ще те наблюдавам. Добре. Бурхан? Ти какво правиш тук? Моля ви, трябва да ме слушате. Казахме ти, че не желаем да те слушаме. Кое е това момиче? Приятелка е на Саадиш. Бях приятелка на Саадиш, но вече не. Приятно ми е. Аз съм Сейран, приятелка на Бурхан от дълги години. Аз съм Пелин. Имаме по-важна работа в момента, Пелин. Разкарай се. Да тръгваме да търсим Гюнай. Гюнай, какво се е случило? Изчезнал е. Търсим го. Това е ужасно. Ще ви помогна в търсенето. Шегуваш ли се? Ти да ни помогнеш. Още не съм забравил какво ни причинихте със Саадиш. Моля те, Бурхан, повярвай ми, аз се промених. Злото никога не се променя. Не говори така, Бурхан. Момичето иска да помогне. Дай шанс. Ти не се бъркай. Моят Бурхан знае какво да прави. Моля те. Нека ни помогне, Бурхан. Хубаво. Нека да помогне. Но не очаквай нищо след това. Ясно ли ти е? Разбира се. Благодаря ви. Трябва да се измъкна тук веднага. Изходът. Успях.
Няма го. Трябва да звънем на полицията, часове го търсим. Не би да е заминал някъде. Никога не заминава без да ни каже. Ами ако Ако какво? Саадиш е виновна за изчезването на Гюнай, Глупава ли си? Саадиша няма от седмици. Няма и да се върне след това, което й казах. Какво? Какво каза? Няма нищо. Питахте нещо, Бурхан. По дяволите. Саадиш дойде при мен преди няколко седмици и ми обеща, че ако тегля обвиненията и към нея, ще напусне града. Какво? И как така? Ти какво каза? Първо й отказах, но след това й поставих условието, Какво условие, Бурхан? че ако напусне града и ни остави завинаги, ще оттегля обвиненията си към нея и полицията повече няма да я издирва. Какво си направил? Полудя ли? Тя се опита да те убие. Но аз исках да напусне живота ни завинаги. Как ще стане това? Полицията не я издирва. Тя може да се върне по всяко едно време. Не мисля, щом не го е направила досега. Чакай малко. Ти също ли си знаела? Да. Браво, Бурхан! На нея си и казал, а на мен не. Не исках да те тревожа, Нихан. Повярвай ми. Стига, Бурхан. Кой знае колко още неща криеш от мен. ще отида да си взема вода. Ало, какво има? Казвай. Гюнай е изчезнал. Никой не знае нищо за него. Как така? От кога? От снощи го няма. Всички го търсим. Търсим. Това значи ли, че си влязъл в компанията им? Да. Браво на теб. Справи се. Разбери какво се е случило и къде седиш. Разбрах нещо много важно. Казвай. Я виж ти, значи Бурхан е прогонил Саадиш от града и полицията вече не я издирва. Тогава къде е? Не знам. Нищо не крие от теб, Нихан. Стига вече. Успокой се. Спокойна съм. Enseden emelemeye dayalı oyunumuz var. Gizli niyetlerden olma torunumuz var. Geldi bela yanıyoruz bak. Şehir değil bura sanatoryum park. İstanbulamıyorum aradığımı. Bebek doğduğumda çamura dandım. Dışına baksan kat kat cila. İçeri kemiren tahta kuruları. Dışına baksan kat kat cila, içeri kemiren tahta kuruları.